Здравейте! Днес слънцето все пак ще успява да се показва между облаците, но след обед и вечерта отново се задават валежи. Затова не забравяйте чадъра си вкъщи. Максималните температури днес между 20 и 25 градуса. В София очакваме около 20, в Пловдив 25, а във Варна максимална температура 22 градуса. Вятърът е предимно слаб, а в източна България и планините до умерен. След обед очакваме дъждове над западна и югозападна България. До вечерта ще има превалявания и на места в североизточните райони. Според прогнозата за космическото време, до края на седмицата и в началото на следващата, вероятността за геомагнитни бури е малка. А по нашето Черноморие, облачността е променлива, на места и значителна. До вечерта и там ще превалява дъжд. Вятърът е доумерен, а максималните температури ще бъдат между 22 и 25 градуса. Над планините времето е предимно облачно, с валежи от дъжд най-вече над югозападна България и западните части на Стара планина. А по най-високите върхове на Рила и Пирин превалява сняг. Максималните температури днес в планините между 8 и 16 градуса. Утре сутринта над низините и котловините отново ще има краткотрайни мъгли. Предстоят и валежи, а над планините в югозападна България и югоизточните райони те ще са временно интензивни. От събота вероятността за валежи вече намалява. Изгледите са и за повече слънчеви часове. Сутрин пак краткотрайни мъгли над низините и котловините, а дневните температури постепенно ще се повишават и към вторник прогнозата е максималните да са между 23 и 28 градуса. А аз ви пожелавам успешен ден с BTV!